е бил български народен будител и светец. Роден през 1722 година и е умрял през 1773 година и е написал история славяно-българска. Любен Каравелов е поет, писател и журналист. Роден е през 1834 година в Копривщица. Алеко Константинов е бил български писател, адвокат и общественик. Той е роден 1 януари 1863 година и е починал през 11 май 1897 година. Васил Левски е роден през 1837 година, роден в Карлово и е бил иеродиакон и революционер. Христо Ботев е роден на 1848 година в град Калофер и е бил поет и революционер. Български политик, един от водачите на либералната партия. Многократно народен председател. От председател на учредителното събрание в 1879 година. 2 пъти председател на обикновено народно събрание и 4 пъти министър.